Те са триковите. Те ще направят трикове, дали ще напираш шефе. Те всички инфлуенсъри са на ръба. Аси, мизерници, давай да действаме. Обаче преди това трябва да са маскирани, да не ме разпознаят. Ще ги не сме маскирани вече. Топок! Не се ли спомняш, че ще имаме клиенти? Така са ме виждали. Да. Ама как ще се маскираме? Различно! Ще се маскираме като... Дядо Коледа! Ще се оправим! Ще се поставим! Той дядо Коледа е един. Ми сме... Да. Тогава ще маскираме като... Дядо Коледа и седите джуджето. Ще се оправим! Не става. Дядо Коледа е на джудже? Не, няма да е джудже. Защото ще ме кажеш аз да съм джуджето, а пък аз въобще не искам да съм джудже. Що е? Защото като бях малък и се подиграх как съм много нисък. И те не се подиграха. Не, на мен се подиграха за това, че съм висок. Махне! Тогава ще бъде дядо Коледа и Елен. Не искам да съм Елен. Тогава кой друго има? Така, на картата показва, че сме точно на този факултет, дето искаш и да видиш. Иване, да не си объркал нещо? Сигурен, че сме на правилното място? Да, сигурен съм. Ето виж какво пише тук. Факултета. Вярно. Защо не го виждам тогава? Сигурно сме заборили вече има. Кой води на училище нещо време? Вярно. Сега, Спаска, ще ходим да гледаме нещо друго или не? Да идем да ходим на концерта вече, то май става времето. Айде. Разлика. Действаме ли? Да. Това е Омер! Какво прави на тълпак? Казах, че ще действаме. Не. Извинявай се много, не го слушайте. Не слушайте моята колежка, просто беше много тежък ден. Ние сме дядо Коледа и Снежанка. И сме тук, за да донесем щастие и радост от магазина. Добре, но няма нужда. Достатъчно сме се щастливи тук. Само ще ви помоля да не прибирате от кейсовете ни. Тук ще е седна. Как какво ще те? Много време има дезна. С кейсове, ако ще после. Как, нали ще ги продаваме след това? Парите трябва да им вземем, парите! Какво става тук? Нищо, не сме. Дядо Коледа и Снежанка и носим щастие, подаръци и радост по света. Те изстрелялици. Продаваме оригинални на кейсо. Ще да видя ли първият клиент? И край. Какво правиш? Бимо, аз си забравям да те питам, ти защо пак не си на работа? Нали трябваше да валя ракета? Взех си отпуска до края на месеца. И какво излага шефа си? Нищо не съм го излагал, ма казах му, че ще валя ракия. Той да пусне и така. Как няма да ме пуснем? Кадри като мен не са за изтървани, Спаске. Искаш да ми кажеш, че само ти имаш таланта да ходиш да спиш на работа по цял ден, да ти дават пари, така ли? А не ти говоря за това. Говоря ти за хора като мен, които могат да варят ракия. Не виждаш ли какво поколение има? Поколение, което може само единствено да прави клипове в ТикТока. Да. Ще не изгонят някой ден от работа, май. Не може да ме изгонят, Спаске. Първо трябва да съм там, за да ме изгонят. Аз не съм там. Именно. Не мога да парат. Пристигнахме! Ей, къде ще е нашия концерт? В ДНК-то. ДНК-то ли? ДНК-то е друго, Иван. Искаш да кажеш НДК-то? ДНК-то, Спаске! Двореца на националната култура. НДК означава Национален двор на културизма. Ние да не идваме тук на Мистер Олимпия да гледам. Идваме на концерт на Лайно Ричи. Както и да е. Айде да тръгваме. Айде. Сега нещо ще обърка. Аз пак. Нищо няма да се обърка. Всеки са какво ще обърка. Забрал си билети вкъщи. Нищо не съм забрал, Спаске. Ей, къде са билетите? Айде, давай. Тук сме, Спаске. Вътре сме. Добре дошла на твой умрял коледен концерт. Казах ли, че няма да има проблем? Иван, отвътре изглеждаш по-голяма залата ли?
Макияж, макияж! Аз всичкото го правят, за да мога да взимат повече пари. Нещо време с всичко е така. Нали нещо става? Подложиш си круасан на опаковката е така, пък като го отвориш, той колкото най-ми работа, да ви казвам какво. И пълнижа, той е същата работа. Пълнижа го гледаш на опаковката, ще кажеш, че 1 килограм, пък то колкото като го точно. Разбрах, Иване, разбрах. Не да знам, а може да не си разбрала. Аз го обясня. Важното е, че то всичко е наред. Виж, даже няма хора, първите сме. Дай да седим отпред, да може да го гледаме хубаво близо. Хайде! Спаски, да те питам. Аз ли чукам по-добре или Колю? Какво? Аз ли чукам по-добре или Колю? За какво ми говориш? За това кой от двама ли чука по-добре? Иване, не знам какво си чул и откъде, но това са лъжи. Какви лъжи има? За това са сколи. Не са никакви лъжи. Ташо комшията вчера знаеш какво ми каза? Какво? Да съм бил по-тих, когато съм забивал перони в къщи. Защото Колю, дето живее срещу тях, когато забива перони, едва се чува, а ние сме етаж по-надолу, даже през етаж живеем с него, направо цялата им къща кантин. Не помисля, че за друго ми говориш, бе, не ма стряскай така, бе. Утро ти говоря. Тихо, концерта може. Добре дошли. Само след секунди пред всички вас ще се отвори една врата. Врата към един свят, в който всичко. Според теб, Спаски, какво правя? Е различно. И никой, който е влязал някога там, не остава същото. Светът на музиката на Лайонел Ричи! Първо, искам да благодаря на всички вас, които дойдохте на моя коледен концерт. За мен ще е удоволствие да ви пея цяла вечер. Какво? Никой от вас не знае кой съм. Никой от вас не знае откъде съм. Това не може да бъде. Иване, че какви билети? Ако се гледате Как те има каквито трябваш? Ето виж! ще видите себе си в някои от моите черти. Какво правиш тогава, шапчал? Тук съм, за да ви пея. Тук си, за да чистиш туалетни. Ти питам, Лайонел Ричи къде е? Лайонел Ричи е тук, в сърцето ми. За мен е огромна чест, че днес ще пеем заедно с него. Той от неговия си концерт в Лондон и аз от моя коледен концерт тук. Така, мен сега ме интересува кой трябва да прибие. Теб или она от качията от почта заедно с теб? Защо ще прибиваш някой, Иване? Как защо, ма? Не виждаш ли, че сме измамени? 500 лева за билети съм дал да гледаме Лайонел Ричи, ще ми пее Васко Жабата. Мале! 500 лева си дал за концерт ли, бе? Човек, Според вас, що бе ти колко мислиш, че струва? Иване, че гледаш ли какво купуваш? Какво пак съм купил, бе? Гледай, виж. разбира се, че не. Коледен концерт с вечните хитове на Лайонел Ричи, изпълнени от Джоко музиканта. Ти може ли да ми кажеш първо, защо си ходил в почтата да търсиш билети за световно известен изпълнител? Нали ти ми казал как да ги вземам? Не ме интересува, сега за наказание ще гледаме концерта на Джоко. Нека да започнем с любимата ми песен Say You, Say Me, акапелно, специално за вас. Say you, say me, say it together, naturally. Say you, say me, say it together, naturally. What the fuck? Шефе, пак някакви късмет. Късмет няма, аз само мен триха. Аз бях Снежанка. Как да набех Снежанка? Кой би посегнал на жена? Ой, знаеш, какво си имаш ти доме? Така! Трябва да промена сделка. Трябва да направим промяна в нашата фирма. Не може да се продължава така. Що? Първо, трябва да се отличим като брат. Трябва да сме еднакви, а не да вземе да му се вижда косата.
Шегата, твоята коса не се вижда. Взимай точно багажник, слагай го и да отидем от среща да оберем в тази заложна къща. Разбрах, че вечер не заключили вратата. Как разбрах, че ти? Дядо е по-защо? Кой дядо? Дядо кой? Say together, naturally. И сега, уважаеми, специално за вас, соло, китара. Не издържам. Спаски, айде да ходим да си. Извинявай, че може ли да мина? Не, Махни се, искам да изляза. не можете да излезете. Защо? Заради вашата сигурност. Можете да напуснете чак когато свърши концерта. Колко време е този концерт? 4 часа. 4 часа ще ми ви още това вълк там на сцената ли? Парето с го направим. Какво? За кой сложа там за погашка камера? Къде да го сложа? На главата си? Вой, за кой са точно? За да ми отива на чуд багажник. Конясто на маратонки. Вой, за колко си тъп! Направо не ме стигат думите да опишат за колко си тъп, да пак! Не ти ли ще бе? После за тази количка, само да не пречи. Количката само изял за стоката, бе, да пак! Отвърши ако няма. Ако се постигна да я тръгвич на пол.